Здравейте, това е втория танц от флашмоба, песента е One Thing и сега Красимир ще ви покаже танца. Първата стъпка е с събиране на двете ръце към крака, десния, при което избутваме крака надолу, с плавни движения отгоре надолу. Това го повтаряме 3 пъти с левия и десния крак. Първо е десния, след това е левия, след това отново е десния. След това, когато направите това движение, сега Красимир ще го покаже цялото. Правите разклащане на главата от ляво надясно. След това левият крак отива напред, а десният минава назад и приклякате на един крак, се предлагате брак. След това се изправяте и започвате да се разклащате от раменете. След което сега Красимир ще ви покаже целият танц до сега. След това махате отрицателно с пръста си на дясната ръка, някъде около 3-4, максимум 5 стъпки. След това правите полукръг първо с дясната ръка, след това с лявата, след което избутвате двете си ръце напред и правите посочване с двете ръце и избутвате дупето назад. Сега покажи танца до сега. Извинявам се, това беше грешка, сега ще го покажа от начало. След това правите около 3 крачки, първо с десния крак, след това с левия и отново с десния. Фристайл, всъщност по-добре. И посочите с двата пръста и правите нещо, което прилича на едно с пръстите. И това е горе-долу танца. След това се връщате назад и продължавате, нали. Сега ще покажем целият танц. Следващото видео ще бъде след малко.